Това не ти мога учета. Още 5 дава. За оркестъра. За оркестъра. Още 5 дава. Още 5 дава, момчета. Колко станахме за мен? Дай. Дай. Рождение. Ето виж 500 лева от моето семейство. Почвай да броиш. 500 лева от батко се изгин и от кака е изел. Браво! Дочек, айде Самар, че си мадама. Аде се вен боюсу. Как е на сега? Аде гетим дори. Аде там да ни имам доста калфма. Аде. Доша и чарча. Вармо йок бой якын инсанлары боюсу. Йокса башласын комшулар. Яшава сезгин ага, эснаф агам. Ама шо се не сори? Якын, insanları buyursun, dakika.